Стара Загора, кучешката градинка. Римски гробници. Да ги видим докъде са стигнали археолозите. Това е най-интересната част. Кръглата. Купола кръгла, каменна гробница отгоре. Вероятно върху зидовете имало още нещо. Би имала и дървена конструкция, където са дъските. Ай, така те. Би следвало да е хоба. Да, това е. Предния път, като идва, пише завита с найлони. И тук са намерили гърнетата с златото. Когато се строи този блок срещу нас, за дървото. Въобще другарите с черните вълги, то е било 80-те години някъде. Когато са копали основите за този блок. Значи това е периметъра на града. Древният град. Августа Траяна. Ускакали са. Били са хори, направили са навес. Солиден. Значи атракция туристическа ще стане. И улицата ще е затворена. Кучушката градинка на Стара Загора.